Здрасти, колеги! Преди малко имаше клипче за заточване на рекърв или така наречените S-образни острията. Това е ножа Spyderco. Колаборация между Spyderco и дизайнерът Джери Хъсън. Произведен в Италия на N690 кобалтова. Общо взето много кратко видеоклипче, просто да добиете представа за размера на ножа. Разбира се, в ревюто му има всички мерки и теглилки. Много добре изработен, много добре напаснат, качествени материали. Стоманата е надълго и широко обсъждана. Чудесна нераждаема стомана. Ето е дебелината. Не е твърде дебело, което го прави също доста лек. Не знам дали дръжката е скелетонизирана. Чойл, както виждате, доста така удобен, голям. Джимпинг или насечка. Разбира се, дупка все пак е Spyderco. Трябва да се внимава с ето това ръбче, изключително остро е и съветвам бъдещия собственик да си го позаглади с шкурка или пила. Нещо, което много ме изненада в този нож. За първи път виждам такъв нож. Огромната дръжка. Дръжката е 15-16 см. Малко по-голяма дори от острието на ножа. Както виждате, има предостатъчно място. Ако го хванете така, виждате за какво става въпрос. И просто един кратък поглед върху канията. Kydex. Теклок. Общо взето добро изпълнение. И просто да ви го покажа сравнен с един друг нож. Дължината е сходна, но просто виждате как буска го превъзхожда с едно 3-4 см от към острие. 3, айде не 4. Просто дизайнерът явно е наблегнал на огромна дръжка. Това е, колеги. Хубав ден!